and associations with non-profit purposes and universities participate in our fourth walk. Веднага след тях са дневен център, работилници за мечти. Също така ви представяме и трите центъра за настаняване от семейен тип и защитеното жилище. Създали сме проект Лектор Нели Полева. Сега виждаме и супер паловици ученици от основно училище Мати Бугария с директор Пепа Тукова. Нека да ви чуем!